Здравейте, приятели! Пак съм при пчеличките. Днеска е 17 април, времето е страхотно, 20 градуса е навънка, силен летеж има, всичко е цъфнало, ябълката, още някой друг ден и трябва да цъфне и тя. Днеска това, което ще правя с пчелите е да позасила двете си по-слаби семейства, като ще взема по една рамка от по-силните семейства с запечатано пило. Ще ви покажа точно как го правя и ще добавям на тяхно място восъчни основи. Ще проверя, миналата седмица им сложих по една восъчна основа да видя как върви градежа. И това е в общи линии. Останете с мен да видите начина, който ще приложа за по-слабите семейства. Мисля, че ще ви е много интересен. Така че останете до края на видеото да видите точно какво правя. В процеса на работа ще обяснявам подробно какво правя стъпка по стъпка. Аз съм Димо, каналът е Fish & Bee, канал за страстни риболовци и интуитивни пчелари. Останете сега с мен, но преди това искам да ви покажа едно нещо. Ето ги сливите пред мен. Погледнете под тях колко много глухарчета има. Разкощия. Обличам се и започвам. Така, приятели, започвам с първото силно семейство. Искам да ви покажа, тази хранилка беше почти пълна миналия път с сироп. Почти целия са го дръпнали. Това е последната ми доза с препарата срещу нозематоза. Ще я махна сега тази хранилка, после ще я почиста и ще я върна. Ще ви обясня защо. Така, махам я тук, отварям да излезат пчеличките, които са вътре. И сега ще отворя семейството. От това семейство, ако сега всичко е наред, като го прегледам, ще взема една рамка с запечатано пило и ще я придам на по-слабо семейство, а на нейно място ще сложа восъчна основа, естествено, ако тази, която им сложих миналия път, са я изградили. Виждате семейството. Ето я восъчната основа. Сега ще извада нея да я погледна. Семейството е на 10 рамки изцяло покрити. Сега ще погледнем какво се случва тук. Ще извада една рамка, да мога да си освобода, за да мога да работя по-лесничко. Това е крайна рамка. Виждате, е пълна с пчели. Погледнете, не знам дали ще се види, така ще я сложа и ще взема камерата да ви покажа. Цялата рамка е пълна с нектар, отгоре до долу. Има и градеж по нея. Засилили се семействата доста. От двете страни е така. Ще я сложа тук за сега да не ми пречи. И сега ще погледна восъчната основа какво са направили, която съм я сложил по-в края. Ето. Изградена и осеменена. Младо пило има по нея. Страхотна. Страхотна е рамката. Ето я, напълно изградена и има малки яйчица по нея. Сега ще избера рамка с запечатано пило. Това семейство е добро за донор на по-слабото. Много се радвам. Това семейство не искаше да взима сиропа. Един колега в коментарите писа, че не иска да го взима, защото може да няма майка, но виждате, семейството има майка. Говорих и с други колеги и те ми казаха, че просто има семейства, които не обичат миризмата на йод и доста неохотно взимат сиропа. Явно това е случай точно такъв. Все пак са взимали. Така, ето тази рамка е много хубава, но има и малко открито пило. Перга доста е хубава, ще запомна. Може и нея да им дам. Искам да избера максимално рамка с запечатано пило
по възможност засята от всякъде. И тук има доста пило, но ще търся по-добра. Имат си мед. Доста търтево пило вече е започнало да залага семейството. Трябва да ги подпуша. Очаквам да се разлютат, защото при наличие на толкова много пило в семейството, със сигурност ще бъдат малко по-агресивни, защото пазят поколението. Много прашец и пило. Имат много хубави венци това семейство. Но още не намирам рамката, която бих взел. Ето това ще е рамката, която ще взема. Ето вижте я, запечатана е. Вижте колко мед имат горе. Имат и търтево пило. От другата страна е същата. Сега ще я стръскам и ще я отделя. Не прекалявам много с тръскането да не увредя пилото. Взел съм си чечицата. Това го правя с идеята, ако майката е на тази рамка, да я махна. Майката не трябва да влиза в другото семейство, трябва да си остане тук. И сега ще ви покажа какво ще направя. Ще я отделя тази рамчица за сега. Ще я сложа в преносното съндъче. Ето така. И самото съндъче ще го затворя, да не влизат пчелички вътре. Ето восъчна основа. С тази восъчна основа спокойно мога да разцепа пилото, да я сложа точно където беше тази рамка, която взех. Не е нужно и да я поливам с каквото и да било. Слагам я. Предполагам, че за няколко дни ще я изградат. Подреждам си гнездото както беше и сега ще ви покажа какво продължавам да правя. Много добре изглежда семейството. Връщам си тази рамка, която е с пресен нектар. Храна има семейството. Ето така. И сега отгоре ще сложа една ханеманова решетка. Ето така. И слагам 2 магазина. Така, първия магазин, втория магазин. Идеята е да направя 2 корпуса. И рамката, която е с пило, ще я сложа вътре в магазина. Сега ще ви покажа. Ето така. Слагам я по средата и от двете страни ще сложа, след малко ще ви покажа точно как, 2 преградни дъски, които да задържат топлината. Ето, рамката е по средата. Тези преградни дъски нарочно от фибран съм ги вземал, защото той пази много топлината. Сега отдолу от ханемановата решетка ще се качат само млади пчели, не летящи пчели. Ще покрия цялата рамка, за да топлят пилото. Така ще ги остава за около час и нещо. И след това ще се върна, ще взема рамката с пчелите и я слагам директно с тях в другото семейство. Сега го затварям и продължавам със следващите.
Ето една много хубава рамка. Страхотна рамка. С адски много пило. Това ще е рамката. Ето я. Вижте колко много пило. От другата страна е същото. Храна има. Ето гледайте. Страхотна рамка. С малко търтеи. Точно това е моята рамка. Стръсквам я лекичко. И сега ще я почиста с четката. И правя абсолютно същата процедура. Ето така. Айде, пчелички, бягайте. И това семейство си има доста храна. Така, когато се стръскват рамките, майката е тежка и обикновено първа пада. Ето я рамката. Много хубава рамка. С много запас. Има перга по нея. Има и пило. Прибирам я за сега да не изтива. И вада восъчна основа. Слагам я на нейното място. Това семейство направо се замислям дали да не му подам още една восъчна основа. Ще извада една рамка с храна. Е тази крайната. Нея мога да я придам на по-слабото семейство. Ето тук през две рамки ще сложа още една восъчна основа, защото много пчели има тук и ако ги изпусна, ще стане лошо. Няма какво да ги чакаме. Виждате колко интензивно се развиват. Храна си имат, всичко си имат. Сега ще ви покажа какво направих. Това е пило, това е пило, това е пило храна. Ето ги двете восъчни основи. Разлютиха се здраво. Нормално. Стръскам пчелите от онази рамка, която ще взема и ги оставям. Това е само с храна. Така, приятели, дойде време да сложа рамките с пило на по-слабите семейства. Подготвил съм семейството. Ето е преградната дъска. Извадил съм две рамки на място, на които ще сложа другите от другото семейство. Тук има една рамка с мед, тук още една. Виждате, семейството е изпълнило изцяло тези 5 рамки, така че сега ще го увелича с още две. Взимам рамките с пчелите и пилото от другото семейство и ги прехвърлям. И сега ще ви покажа точно какво ще направя. Гледах един колега от Беларус как помага на семействата и смятам да използвам неговия начин. Много ми допадна и видях много логика в него. Сега само набързо ще ви обясня точно какво съм подготвил. Тази рамка е крайна, съм я оставил и е с пило. Тук на нейното място имаше медово-пергова, която я преместих най-накрая и тук тези 4 рамки са с пило. Сега ще сложа една восъчна основа, ето тук до това пило. Преди това ще я напръскам с вълшебството на така много лекичко на пчелин кайнак и я слагам точно до пилото. Ето така. И зад нея ще сложа онези две рамки, които съм подготвил. Ще извадя едната с мед да не ми пречи. Отварям другото кошерче и сега ще ви покажа. Така, качили са се вече пчелички по рамката. Не е изцяло пълна, но има достатъчно. Ето, тук. Слагам сега рамката с пилото от другия кошер след восъчната основа и веднага след нея
Слагам и хранителната от това семейство, която им взех, която е с много перга и с адски много мед. Ето я. Слагам и нея с пчеличките тук. Готова е. И напръсквам пак с това, за всеки случай да може по-лесно да се обединят. Това е цялата процедура. Сега ще ви обясня защо се слагат тези восъчни основи. Според колегата от Беларус, слагайки се така тази основа, показвам ви. Така, това е крайната с пилото на приемното семейство, восъчната основа, пилото от другото семейство, рамката с мед и перга от другото семейство и още две рамки с мед. Това вече семейство го уширявам на 10 рамки, като тази восъчна основа играе роля като преградна дъска, по-бавно да могат да се обединят двете семейства, да си уеднакват миризмата и въпреки че аз им помогнах с препарата на пчелинка инак, това нещо ще спомогне изключително много за обединяването на пчеличките, без да се бият. И така, тези, които са рамките с пило, на тях има много пчели, много бързо ще затоплят восъчната основа и много бързо ще започнат да я градат. Абсолютно същото ще направя и с другото семейство. Така, при това семейство положението е същото. Освободил съм място тук при него. Тук има рамка с пило пак съм преместил хранителната рамка от тази страна. Сега ще сложа восъчната основа и другите две рамки. Преградната дъска я махам, тя не ни е необходима вече. Виждате колко плътно е това семейство. Взимам восъчната основа сега, напръсквам я и им я слагам. След това ще сложа другите две рамчици. Ето така. Готово. Така. Вада другата рамка от другото семейство с пилото, която е. И тук не са се качили много пчели, но пък има много пило. Ето така. Напръсквам отгоре. Поизравнявам така миризмите. Слагам сега хранителната, на която обаче ще махна ето това търтелово пило. Тук не ми е необходимо и ще го изрежа. Тъмън ще видя в него дали има акар. Сега ще погледна набързо, доколкото мога да видя. Не виждам акарче. Това е добре. Това пило, търтево пило на това семейство не му е необходимо. Затова направо го изрязвам. Няма нужда на този етап да хрантутат и търтей. Вада няколко личинки така. Но акар не виждам, често казано. Ще извада още една. Не, акари не виждам. Това е добре. Имайте предвид, че съм третирал много сериозно с оксалова киселина. Така че би трябвало опаразитеността да е много ниска тук при мен. Добре, готова е тази рамка. Слагам им я и тях. Ето тук. Те ще си я почистят, ще си я нагласат. И слагам една, с която да завърша да запълна обема. Празна рамка, най-крайна ще я сложа нея. Ето това е. Показвам ви сега отблизо какво се случва. Ето го основното семейство, восъчната основа, рамката с пило, рамката медово-пергова и една празна рамка. Оставям ги да си се обединяват
и да си работят. Това, което не ви казах, че ще направя, е на тези 3 семейства ще сложа и по един магазин с восъчни основи за градеж, защото виждате колко са силни семействата и какво се случва, и аз просто искам да използвам капацитета им. Сега, ако може да ми изградат по един магазин с восъчни основи, да си имам готов, подготвен, и по този начин да им създам работа колкото се може повече. Слагам задължително ханеманови решетки. Аз не обичам майката да ми се качва горе в магазините и да снася по решетките, по медовите рамки, така че задължително слагам ханемановата решетка, магазина, и имам подготвени основи. Пръскам ги така по 2-3 впръсквания на рамка и ги подреждам. Мистерията трябва да ги накара много лесно да се качат горе в магазина и да почват да работят по него. Гледах заради още нещо друго, слагам също восъчните основи и магазините, защото гледах прогнозите за времето. Другата седмица я дава доста дъждовна и тези пчелички няма да има какво да правят. Осигуряваме им работа. Ако вали непрекъснато, няма да има летеж и тези пчелички ще изпаднат много бързо в роево. Точно заради това и над магазините сега ще им сложи и по една хранилка с сиропче, което хем да ги стимулира да започват да градат, хем в този сироп ще даде много енергия на пчеличките да летат, да работят, защото има захар, глюкозата им дава много енергия и сила. Тя им е необходима в момента. Зареждам сега магазинчетата и се надявам да изградат всичко тия животинки. Ето го вече. Този кошер с магазин. Този е слабичкия, който видяхте какво направих. Другия слабичък. Показах ви на него какво направих. Ето ги пчеличките. Този е вече с магазин. Летат здраво. И този вече е с магазин. 3 магазина общо съм им сложил с восъчни основи. Това беше от мен, приятели. Другата седмица ги отварям. И на тези силни кошери, ако са поизградили магазините така и вече са напреднали с работата, ще им слагам и по една строителна рамка, която да ми контролира акара, както и да им създавам работа, за да не изпаднат в розово състояние. Успех ви желая! Чао!